Продължавате дейностите по превръщането в музей на последната българска подводница Слава. След като години наред община Варна не успя да намери решение за експонирането на плавателния съд, той бе взет под наем за 10 години от фондация Белославско стъкло. В момента подводницата е разположена в своеобразно легло в езерото край Белослав и се ремонтира и възстановява от служители на частна компания и от доброволци, курсанти, бивши подводничари, техници и конструктори, за да заживее втори живот. Намираме се в командния пункт на подводницата Слава. Така изглежда той в момента. Ремонтните дейности обаче не спират и надеждите са, че след няколко месеца той вече ще бъде готов да приема посетители. Желанието на фондацията е подводницата музей да може да отвори частично за посетители през месец май. В момента завършваме етапите относно строителството и обезопасяването на подводницата. През месец март и април започваме реставрационните работи вътре в подводницата и външния тотален смяна на корпуса на подводницата. За нас е много важно през месец май, в нощта на музеите, да пуснем част от подводницата за посещение, с което ще дадем един много по-силен тласък за цялостното им завършване през следващите години. От фондацията посочиха, че с цел подобряване на екологичната обстановка се изготвили проект, който ще позволи подводницата да бъде захранвана с енергия от слънцето и вятъра. В допълнение ще бъде изградена и система за улавяне на финни прахови частици. Един пилотен малък проект, какво значи зелена сделка и как една подводница, която е била автономна, пак в сегашните условия, обаче с фотоволтаична система и с ветрогенератор и акумулатори, отново ще бъде независима. Цялостният ни стремеше да запазим и покажем парченцата българска история, да видят децата как и при какви условия са служили българските подводничари, коментира председателят на фондацията Данко Калчев. За да осъществи този проект, той влага и собствени средства, като благодари и на всички досегашни и бъдещи помощници и дарители.